Здравейте, велики, аз съм Стани 001 и както виждате бях снимал на знаете кой сервер и вижте какво се получи. Да, това е вече новия сервер. Ами IP-то се променя, затова мога да ви пращам други IP-та по чата. Във всеки епизод ще има различно IP, защото дано да влезете, по няколко минутки се сменя и така нататък. То по чата един човек огнера ще ви изпраща или автоматично то ще ви казва, ви записвайте IP-то или някой ваш приятел. Както виждате, аз какъв съм в момента, админ съм, да. Както виждате, това е спаун. Това са статуите на огнера и на админа, това е моя скин, както виждате. И това има ларпове вече. Два ларп ме направили сега. Ами, сега ще има още един. Ама, кой ларп ще го направи? Евента. Не, първо да е тако, да направим първо ларп недър. Недър? Ага. Окей. Ама... Те сега ще влезне още един приятел, само че няма го добавяме в чата. В дискусията. Ами няма да... Чакай малко сега, няма да добавяме, само двамата да си... той е така. Ами добре, добавя го. Да, той ми чете табелката, какво съм дописал. О, бати, якия скин. Както виждате, дами и господа, след малко може да свърши клипчето, но не знам. Защото не мога да снимам повече от няколко минути. Затова може да свърши. Ами, това е за сървъра. Яке, абонирайте за мен, IP-то, ще ви го кажа всичко. Както виждате, ами дай да почнем. Само един ларп ще почнем да направим. За сега в момента. И както така и ще покажа, ако някой не знае как да се направи ендер портал камада, да гледа. Ето тук да го направя, стали. Направим. 1, 2, 3, 4. Аз ще го направим, бе. Какво? Аз ще го направя. Ти ли ще направиш портала? Ама къде? Не тук. Някъде. Там на спауна, нали ще бъде? Спауна няма да е толкова гола. Но ще има още статуи, век. Само че чакай. Може да си такова. Ама го много прекъсваш. Аз съм бърз като стрела, знаеш що? Що? 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Като много мага. Искаш да направим на един приятел тапос. Какво? Да направим... Но дет... он вече не ми е приятел, но дет ми бан. Да. Какво ще ми направим? Купърво. Да му направим шега някаква. Искаш да кажеш номер? Да му дам IP-то и да го бана него. Памвай. Аз го направих вече. Аз го направих бързо, ела, да не мога да влява никой. Ще го запушате. Както виждате, запушвам го. Ти в недъра ли си? Да. Не, ела тук при мене. Да ти покажа, защото го направих аз на спауната й. Ма за кой на спауна, бе, човек? Ами на спауната буди и на спауната й. Не отстрани на спауна всичко да бъде. По-разнокрасно. Да, бак якото. Да, видя ли? Направо. Че не можем да влезнем. Не, аз го направих да не мога да вляза, защото трябва да го направим си пак спауна, да направим там всичко. Още много работи трябва да направим. Ами днеска май трябва да ми се оправи, ще видя какво му има и ще снимам повече в този сервер и то. Моля ви се, абонирайте се, ако се абонирате и ще ви пращам по ден
по всяка минута новото IP и така нататък. Ако На всеки 2 часа, де. На всеки 2 часа IP-то се сменя. Да. И така. Ами това е за сървър, това е за този епизод 2 в този готин сървър. Абонирайте се, както казах, и пращам всичко наред. Чао, чао, до други срещи!